най-ценното, което научих от Индия в едно видео. На първо място, без значение дали се занимава с кундалини, тантра или пхата йога, няма как да сте на висока енергия, ако не работите над травмите си. Това споменава под различни имена: вътрешното аз, сянката, вътрешното дете, но реално едно и също. 2. Най-важното умение е да държиш на думата си. Не случайно това е част от 5 етични норми в йога, а в тантра е фундаментален енергиен принцип. Думата е вибрация. Вибрацията е енергия. Нарушаваш и губиш много енергия. 3. Само да осъзнаваш нещо не означава, че си се излекувал или си се оправил. Когнитивното е различно от соматичното, а слагането на етикет не води до нищо добро. 4. Само да манифестираш нещо не води до нищо. Видях много индийци, които се молят, правят ритуали, какво ли не и нищо. Осъзнато действие и гледайте видеото ми за подсъзнанието. И 5. Истинската духовност е това да бъдеш автентичен. Най-вече отвътре. Истинската духовност е в това колко любов и съзнание влагаш във всяко едно, дори елементарно действие. И тогава започва магията. Ще направя втора част на това видео, а вие през това време кажете какво мислите над изброеното. А ако сте в София събота и неделя, ви каня да усетите част от моите практики. В събота ще е кундалини активация, а в неделя звукова алхимия. Чао и до скоро!